Здравейте! Ето ви една бърза и лесна рецепта за пица. Необходимите продукти. Естествено замествате тесто или купувате готово, гъби, доматка, паста доматена или доматено пюре, кашкавал и някакъв колбас. И ето крайния резултат. Сега тази пица ще отиде във фурната и ще се изпече. Подреждате тестото и нареждате всичко по ваше желание. Разбира се, е препоръчително не отгоре да се настържи кашкавал. И така, ето е нашата пица, вече е готова, изпекана. И така, направете си я вкусно и нека ухае вкусно. И така, ще се видим отново с някое ново видео в рубриката Оха е вкусно или в някоя друга от моите рубрики. До тогава, чао, бъдете здрави и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Просто натиснете